Как да направиш дома си смарт? Откъде да започнеш? Какво да имаш предвид и колко би ти струвало? Здравейте, аз съм Ванката от HomeKit Fit. Днес ще покажем наш реализиран проект и ще отговорим на всички тези въпроси. Последвайте ни! Ванка, искаме смарт хоум. Откъде да започнем? Според мен първото, което трябва да говорим е това каква система ще използваме. Към момента има три най-актуални системи, които се използват. Това са Apple HomeKit, Amazon Alexa и Google Home. Всъщност, известно време насам, ползването им стана много лесно, защото почна да навлиза така наречения Matter протокол. Какво ще каже Matter протокол? Това е комуникация, която дава възможност, без значение кой е производителя на хардуера, да се ползва едно и също устройство и то да може да се интегрира във всяка една от по-рано посочените платформи или HomeKit, Alexa и Google Home. В случая, може би е много важно също да се каже, че една от най-важните инфраструктури, която трябва да подготвим в жилището си, без значение дали е къща или апартамент, това е да си направим добра Wi-Fi инфраструктура. И какво ще каже добра? 90% от случаите операторите дават един рутер, който всъщност той не е лош, ама да се ползват 2-3 крайни продукта. В случая вие в един момент имате десетки акаунти, потребители, които са вързани към него и съответно това започва да създава затруднения на работата му. И следващия момент затруднения ползване на смарт хоума и всички други ваши любими гаджети, които са свързани. Добре, т.е. трябва да имаме два рутера, така да го разбираме. Един за нашите смарт неща и един за всичко останало, което си ползваме вкъщи. По-скоро хубавите рутери дават възможност да си направим няколко мрежи. Правим си една мрежа за личните устройства, които ползваме вкъщи, правим си една мрежа за смарт устройствата и всички свързани устройства, като телевизори, пръкосмокачки, фритюрници и каквото може да се свърже и си правим една мрежа за гости, която, когато ни дойде някой на гости, може да ползва нашия интернет. Супер, имаме инфраструктурата. Да. Започваме с смарт дома. Какви смарт продукти първо да сложим вкъщи? Какви въобще има ето в тази прекрасна къща, която сме? Може би е хубаво да отбележим дали дома, който си прави умния дом, е новопостроен или вече живеем в него. И в двата случая имаме решение. Но когато е новопостроен дома, е хубаво да предвидим някои окабелявания, които са свързани основно с осветлението, с засенчването и с отоплението. Примерно, ако говорим за осветлението, най-вече трябва да съобразим, че за да имаме възможност за димиране и да подбираме по-голямо портфолио от продукти, трябва да поставим нули в ключовете. Ако говорим за засенчване, дори тази къща първоначално бяхме предвиждали да е с автоматизирани штори и всъщност автоматизирани корнизи, само че в следващия момент собствениците установиха, че основното изложение, на което гледат е на изток и много рядко влиза директна слънчева светлина, т.е. на тях им е по-комфортно да е отворено да се виждат морето. Така че трябва да се предвиди да има окабеляване, т.е. да е пуснат ток, дали било отвънка за штори, дали било отвътре за пердета. А какви смарт продукти има в тази къща? Тази къща, да, може да покаже. Имаме най-различни смарт продукти, като почнем от осветление, security системи, свързани с отваряне на гаражна врата, с отваряне на входна врата. Имаме камери, които могат да следят и да разпознават хора, животни и коли. Имаме сензорика, имаме устройства, с които управляваме климатиците, в случая са на Sensible. Имаме уникално амбиентно осветление, почти изцяло изпълнено на Philips Hue, външно и вътрешно. Имаме страшно много продукти на Акара, тъй като тук може да покажем, може би това ни е първият проект, който показваме уникалната колаборация между Акара и Philips Hue в HomeKit. Клиентите са Apple юзери, но със сигурност това може или съвсем скоро ще може да се получи абсолютно същото клиентско преживяване и изобщо експириенс и за Android юзерите. Да разгледаме? Нека да разгледаме. Хайде! Гаражната врата се отваря, когато засече, че приближаваме. Идаме в къщата умно с едно докосване до смарт ключалката, която ни дава и още един куп умни функции. Смарт осветлението Philips Hue ни посреща с уютна атмосфера. Смарт контролер за климатици и умните термоглави поддържат избрания от нас температура и климатизация. А умният пречиствател се включва сам при влошаване на качеството на въздуха.
Минаваме покрай сензора за движение, който автоматично задейства умното осветление. Домът ни се адаптира към всяко наше движение. Настолната лампа светва сама, когато седнем на креслото. Всичко работи в свързана екосистема и се управлява през едно единствено приложение на смарт устройството ни. Външното осветление се задейства автоматично по залез. През умния ключ можем да променяме цвета, яркостта и ефекта на всяко едно осветително тяло. Осветлението се синхронизира дори с любимата ни музика. А колко би ни струвал умният дом? Можете да започнете и с 300 лева, за да направите парното умно, например, и да надграждате във времето. Защото изграждането на умен дом е вълнуващо пътешествие. Последвайте ни за още видеа. HomeKit Fit!